Здравей! В това видео ще ти кажа какво представляват кръвните групи и защо понякога кръвта на един човек е несъвместима с кръвта на друг човек. Върху клетъчната мембрана на червените кръвни клетки, еритроцитите, има едни молекули, наречени антигени. Човек, който е кръвна група А, има антигени А върху своите червени кръвни клетки. Човек, който е кръвна група Б, има антигени Б. А човек, който е кръвна група АБ, има и двата антигена, т.е. и А и Б. Човек, който е кръвна група нулева, не притежава никакви антигени върху своите еритроцити. Освен това, в нашата кръв циркулират и едни молекули, наречени антитела. Антителата имат ролята да се свързват с антигените и да ги унищожават. Тоест, ако сме кръвна група А, би било смъртоносно да имаме в кръвта си и антитела А, но пък тогава ще имаме антитела Б. Ето и цялата схема. Въпросът ми към теб е: хората от коя кръвна група са универсални кръводарители и защо е така?